Благословен Бог, който просвещава и освещава всеки човечи на света, сега всякога и във вечни векове. Гашечките стоят. Гашечките стоят. Само можете да работите. Не ще слагате други. Други гашечки ще слагате ли? Тя се пали с подвижнички с лице към мене. Помага се говорите да ви на рай. Вселена радостта. Ти си душата и тялото да слуша вярата. Твоите лице ми се твориха и устроиха да ходя по стъпките на твоите заповеди. Кръщава се, говорите ли ви на рай? В името на Отца. Амин. И Сина. Амин. И Сина. Амин. Нима и присно и во веки веков. Амин.